Без вода в жегата заради серия от аварии. Това се случва на хората, работещи в фирмите в района на Зиенов, Шумен, вече повече от 10 дни. След като миналия четвъртък повредата, която спря водоподаването за 3 дни, беше отстранена, още на следващия ден нова авария остави района без вода. Този път обаче ВИК не можа да я намери. И се наложи до лаборатория да идва, да обследва мрежата, тъй като това е мрежа от бившото ЗНО и ВИК не разполага с настоящата мрежа. Течът избил в основите на една от фирмите в района и наводнил мазето, обясниха от ВИК. Сравнително голяма е аварията, защото имаше опасност и да разруши основите на сградата. На място работниците направили изкоп там, където ултразвукът локализирал теча. Оказало се, че проблем има, но основната авария била на около метър встрани, точно под сградата. Тук беше една от авариите, главната обаче е в стената, където ще отстраняваме сега. Трябва да отрежем стоманата и да пуснем пее трава. Сериозен ли е такъв проблем? Ами да, сериозен е, защото всичко е старо. И е, може би 50 годишни. Към края на деня аварийните екипи успяха да подменят част от компрометираната тръба и да спрат теча. Работещите в района се надяват, че аварията няма да бъде последвана от друга.